какво мислиш за хазарта и цяло, за цялата хазарта не устра, след като Арена ме ще смени името на Арена? Това, не, това вярно ли е? Не, не, това няма как да е вярно, няма как да е вярно. <tip> това е вярно, Аксли. <tip> а ти 8-8 като изчезнат от бизнеса, какво правим? Как ще се казва след това? Защото те, тук между хазарта и бизнеса не се задържат много. Те сменят имена, ребрандират се и така нататък. Лорен Бъфет, знаете ли какво каза за хазарта? Каза е това Gambling is tax on ignorance Или на български преведено хазарта е данък за невежите обждете Та съответно, който играе хазарт, човек аз, аз, да ти кажа ли как го виждам, честно казано, аз го виждам като естествен подбор И мисля, че е заслужено И как го виждам, по-дълбоко даже да обясняя, като хищник и плячка хищника е акулата, той, който е създал казвам, той е хитрия, той е умния, той е дебнещия. Той го е измислил така, той е манипулатора. Той го е направил, той е злия, той го е направил така, че вътре да бъде за по всяка начин. Вие ги знаете истории, какво обяснявам, че няма пердета, прозорци, часовници, червени клими има и така нататък, и така нататък, и така нататък. Безплатни напитки, тези неща ги знаете, три на казиното. Това е хищника. Това са му капаните, разбирате Това е един ловджия, който постава капани, чака да влезе вътре животното, което иска да яде храната, разбираш? Ама поне животното и го прави за храна нещо, което има смисъл. тук хората, които го правят, просто са, просто са, плячката. Просто не са толкова съвършени. с като една антилопка, която се скачка, скачка и стъпва на това. Тя не разбира какво прави, разбираш. И това е, те просто не разбират какво правят. Може би това е нещо, което трябва да се включи в образованието. Но виждам доста зрели мъже на по 40, плюс, които играят човек. То масата реално са такива хора, всъщност. Така че, какво ти казва? Смисъл, естествен подбор, аз как виждам човек. Просто естествен подбор. Таксон игноранс. Жалко. Сега, трябва ли да го има това нещо в идеален свят? Изобщо трябва да не съществува като за начало. Защото да, има доста хора, които са невежи и те не са виновни за това. Просто не са били дарени при раждането. Случва се такова нещо. Маста хора са това реално. То е естествен подбор, така иначе това е така, което е казвам. Вярно е. Обаче в време трябва да го има това нещо. В един идеален свят трябва да не съществува казиното за начало. Разбирате ли? Това е проблема. Но не само, че съществуват, ами си и промотират наляво-надясно и за съжаление по-важно от всякога да бъдеш а, самодисциплиран и себедостатъчен, за да може да не влизаш в тия капани, защото ще ти коста потенциално живота, впрочем.